А защо приближава тая камера? Не знам, брат. Приближава се вече. Не става, бе, бате. Върви назад, бе. Върви курен Янко. То няма да пиеш, то си поръчал пиене. Не съм поръчал нищо, бе, човек. Ви ли поръчахте? Сме, бе. Какво ще става? Стига, бе, човек. Сме, бе, жена. Две поръчах. Сериозно две поръчах. Хубаво ли? Аз не съм мърдал от място. Хубаво, ще го спивам. Не, Пак бе. ти работа, пак ще мъчат казала. Виж сега. Вие ще го изпиете, дори още ще искате, ама айде, как да е. Аз гледам колко бутил сме изпили. Тя си май не славата вода ми се струва. Виж, ни кристали, остана ни дяло, остана батицата. Май остана само мента и сивата вода и мента. Бате, Вода и мента. викни сервитьорката да питаш за кристалите, защото... Давай, изкай, къде са кристалите? Абе, Чукни на джама, брат. тая камера... Къде сме от гората? Не става тая камера така. Що? Много приближава. Да, Чек, аз снимам тебе, то направо в гърлото ти влиза. Не, що да приближаваш? Приближава. Аз сега човек. Да приближава. А моя така да ми се струва, беше много майка.